Намиране на подходяща грижа за детето при връщане на работа. Много родители предпочитат да не мислят за връщането си на работа. От друга страна обаче, ако проучите най-добрите възможности за гледане на деца в района, ще помогнете не само на себе си, но и на детето за настъпване на този момент. Най-правилно е да подходите към проблема така, както бихте постъпили, ако си търсите работа. Необходими са поредица от посещения и запознанства с препоръки, за да направите най-добрия избор за детето. След приключване на този трудоемък период, ще имате възможност да се насладите на последните свободни месеци преди връщането си на работа.